Близо 30 000 вакцинирани от началото на масовата имунизация у нас. Зелените коридори остават и през делничните дни. От днес и личните лекари вакцинират. Хората искат и избор на вакцина, но което за сега на този етап не може да стане, нали, което е подсигурено само. Министрите на външните работи споделят мнението, че Русия се превръща в авторитарна държава и се отдалечава от Европа. Евросъюзът ще наложи санкции за Русия заради присъдата на Алексей Навални. След два инцидента в рамките на дни, компанията Boeing препоръча спиране на всички машини от модела 777. Час преди полунощ, това са късните новини по света у нас. Добър вечер. Увеличава се броят на българите, получили вече първа доза ваксина. 11 000 са те за последното денонощие. Така само за 3 дни от началото на масовата имунизация са вакцинирани близо 30 000 души. От днес личните лекари също се включват в имунизационната кампания срещу COVID-19. Мобилни екипи пък тръгват към малките населени места, за да може и желаящите там да бъдат вакцинирани. Без алкохол, без бобови храни, без яйца. Бира без алкохол? Може. Аз съм бира. Не може. 12 ДКЦ в столицата. Валерий току-що е получил първата си доза ваксина и инструктиран от старшата сестра Василиса Стойнева. Постоянно звънат по телефоните, на моя телефон, на регистратурите в двете бази. От 50 семейни лекари в ДКЦ-то близо половината са се отказали сами да поставят ваксини. Ще разчитат на имунизационния пункт в сградата. Останалите днес не бяха получили флакони. Освен това, едва днес инсталират програмата, която им е нужна, за да се отчитат за проведените вакцинации пред здравната каса. Тази сутрин сега го качихме преди половин час. Трудно ми да кажа кога е дошъл, но сега го качваме и го приготвяме за работа и до сега го четохме. Стъпка по стъпка как ще се работи. В Русе днес имаше 95 флакона с ваксината на AstraZeneca за 90 лични лекари. Затова всеки лекар получи максимум 2. Та има много желаещи за ваксини. При мен са се записали 200 човека. Във Варна общо практикуващите лекари се оплакват, че твърде дълго чакат, за да получат ваксините. Имаме проблеми в организацията, имаме проблеми в комуникацията. И аз мисля, че това не е толкова на местно ниво, смея да го твърдя. Мисля, че заповедите от София идват в последната минута и се казва от днеска за утре реагирайте. Доктор Стефанов отчита, че интересът сред пациентите нараства, но има много трудности за лекарите. Документацията е тежка, иска се доста писане. Сега, не знам, може би ще има колеги, които да се откажат. Лекарите в Ямбол едва днес започнаха да получават ваксините и се оказа, че ще получат по-малко от заявеното, защото броят на желаещите да се вакцинират изненадал здравната инспекция. Преди малко имахме и конферентна връзка с министерството. Значи седмица за седмица ще ги зареждаме с ваксина, така че хората трябва да се въоръжат с търпение и може би вече организацията ще бъде създадена от общо практикуващите лекари по реда на записване да се слага ваксината. В област Кюстендил също има недостиг на ваксини в здравните инспекции. Оттам не казаха, че количествата, които са получени, са пропорционално изчислени и разпределени спрямо населението на съответната област и тези количества, те са абсолютно недостатъчни. Сутринта колеги, няколко колеги ми се обадиха и ми казаха, че са отишли и са получили само по 30 дози от ваксината. Аз отидох към 11:30, на мене ми казаха там колегите фрези, ние можем само да ти дадем 10 дози. И във Видин личните лекари не са готови да се включат в кампанията заради неясноти в процедурата. Зелени коридори всеки делничен ден има в пунктовете за вакцинация в страната. В почивните дни те приемат целодневно. МВР и Здравното министерство ще организират логистичната подкрепа за мобилните екипи, които днес тръгнаха към малките населени места. Това беше решено на работно съвещание при премиера с Националния оперативен щаб, вакцинационния щаб и министри.
Само за 3 дни у нас са се вакцинирали близо 30 000 души, съобщи здравният министър. Във всички областни центрове работят вакцинационни кабинети. Джипитата също се включват в кампанията. Днес в страната тръгват и мобилни екипи в отдалечените населени места. Такива екипи ще бъдат създадени на централно ниво и ще бъдат на разположение на всички кметове в местата, където личните лекари не могат да стигнат. Премиерът разпореди МВР да оказва пълно съдействие. Терзийски, полицията, пожарната, гранична в труднодостъпните райони, линейките, които са ни 4 по 4. Организирате екипи и в най-отдалечени, най-малки, 10, 5, 17, колкото има желаещи, трябва да бъдат вакцинирани. Да няма разлика между големи, малки и отдалечени населени места. Шефът на Агенцията по лекарствата съобщи, че днес са получени близо 26 000 дози от ваксината на Pfizer. Очакваме на 25-ти 12 000 дози от ваксината на Moderna, както и до края на седмицата очакваме количества и от оксфордската ваксина, като предстои да получим потвърждение за точната дата и точните количества. Категорично опровергахме антиваксерите, че хората не желаят, а с статистиката, която имаме, да, в момента сме много добре сравнение с всички други държави в Европа. Затова тези 10 дни трябва максимум бързо всичко, което пристига веднага в рамките на деня, на следващия ден, да се вакцинира. Аз мисля, че можем да минем и по 15-20 хиляди на ден, след като се включат сега и личните лекари. Много разчитаме и на тях. Премиерът призова да се спре с деленето на ваксини по марки. Всички ваксини са договорени от Европейската комисия, от най-добрите специалисти в Европа, а всички ваксини са разрешени, издържали теста. След заседанието на оперативния щаб, премиерът лично провери как върви имунизацията в малките населени места, като посети Петричкото село Самуилово. Вие сте на опашката. На опашката, да. Влезе и в местната здравна служба. Ела, Мутавчийски, да видиш как се вакцинира. Генерал Мутавчийски отчете спад на смъртността от COVID-19 и ръст на новохоспитализираните, което обаче не надхвърля капацитета на болниците. Най-възрастният ни вакциниран е на 96 години. И най-младият е на 18 години. В целия спектър от възрасти хората са абсолютно мотивирани да го направят. Премиерът успокои, че ваксини ще има за всички. Зелените коридори ще продължат, докато дойдат 18 милиона и половина ваксини безплатни, който иска да получи. Премиерът пресметна, че само днес са разпределени 88 000 дози ваксини в страната. Стотици пациенти са консултирани в пост-ковид кабинетите на Александровска болница. За момента единствено там в София предлагат безплатни прегледи за осложнения след COVID-19. Две седмици след старта на програмата, графикът на кабинетите е запълнен за няколко месеца напред, а лекарите казват, че най-често след коронавирусна инфекция пациентите развиват сърдечни и белодробни осложнения. Колко време мина, откакто преболедувахте COVID-19 инфекция? Ами от 23 ноември се започна до ден днешен. Почти два месеца след диагнозата COVID, Виолета е лежала в болница два пъти. След двустранната пневмония се появили стомашни и сърдечни проблеми. Другото, което чувствам, е една слабост, една отпадналост все още. При лек физически труд започва едно леко изпотяване, изморяване, задъхване леко, не така както беше отпреди, но все още продължава. Симптомите на Виолета напомнят за проблеми с белия дроб, но в повечето случаи причината е кардиологична. Недобър контрол на кръвното налягане, сърдечна недостатъчност, най-вероятно прекаран миокардит, т.е. заболявания на сърцето или други органи. Сред най-честите сърдечни осложнения е събирането на вода около сърцето. Лекарите го наричат перикардит. В повечето случаи, когато имаме коронавирусна инфекция, която е добре контролирана, добре лекувана, има доброкачествено протичане. Има и случаи, когато обаче се рецидивират за по-дълго време и изискват целенасочено лечение. В някои случаи COVID е причина за сърдечна недостатъчност, сърцебиене, висок пулс и повишено кръвно налягане. Проблемът не че е трайно по-високо, че са лабилни стойностите и това се причинява именно от коронавируса. Осложненията може да се избегнат, ако се спазва стриктно терапията, предписана от кардиологът. Белодробни осложнения след COVID се срещат по-рядко, но засягат хора, които нямат хронично заболяване на белите дробове.
могат да останат трайни промени с образуване на фиброзна тъкан. За щастие, тази фиброзна тъкан е ограничена. При повечето пациенти белодробните осложнения отшумяват с течение на времето. И едно предупреждение – фалшиви обяви за ваксини и опити за измами с фалшиви медикаменти, засичат от Европол. При последната голяма акция срещу организираната престъпност са иззети 33 милиона на качествени медицински изделия, в това число маски и тестове за COVID-19. Тихомир Игнатов разказва. От пролета на 2020 в полезрението на Европол попадат все повече измами, свързани с пандемията. Във Великобритания, например, на прицела на телефонните измамници са някои възрастни хора. Записани съобщения предлагат резервация за ваксина. При натискане на номера за потвърждаване обаче измаменият е таксуван солено. На този фон от Европол предупреждават и за фалшиви обяви за ваксини и медикаменти, основно в интернет. В последните месеци забелязахме, че измамни обяви за ваксини се започват да се появяват в интернет, особено в Dark Web. Но за такива обяви се крият различни престъпления. Например, зад даден линк могат да се крият вируси, с които да се крадат данни от кредитни карти или лична информация. По време на здравната криза престъпността се насочи и към киберпрестъпленията. Включително сексуална експлоатация на деца онлайн. Телефонните измамници също се възползваха от пандемията. Възрастните хора са техните най-чести жертви. От Европол предупреждават за опасност от трафик на некачествени ваксини, излезли от студената верига, както и възможни кражби по време на доставки. Оттам заявиха, че транспортните асоциации са планирали засилени мерки за сигурност още в началото на тяхното разпространение. Престъпниците вероятно ще рекламират все повече фалшивите си ваксини, като използват марките на истински фармацевтични компании. Важно обаче да се знае, че ваксините срещу COVID-19 не са достъпни на свободния пазар в Европа. Фармацевтичните компании ги продават директно на компетентните държавни органи. Можем да посъветваме гражданите да разчитат само на организираната от властите имунизационна кампания. При последната голяма операция на Европол Шилд са конфискувани 33 милиона некачествени и фалшиви медицински изделия, в това число маски и тестове за коронавирус. Във връзка с пандемията са иззети 8 тона суровини, химикали и антивирусни средства, както и 70 000 литра хигиенни дезинфектанти. Разследващите откриват и над 25 милиона единици лекарства и допинг вещества. Присъдата по делото Хитрино ще бъде оповестена до 2 месеца. Това постанови Варненският апелативен съд днес. От апелативната прокуратура подчертаха, че основната причина за тежката катастрофа е скоростта на влака, а не състоянието на пътя. Адвокатите на главния машинист Димитър Михнев поискаха той да бъде оправдан или делото да бъде върнато на първа инстанция, защото не е имало определена безопасна скорост за преминаване. Оправдателна присъда поиска и защитата на помощник-машиниста Радослав Петков, тъй като в тази ситуация той не е имал нито възможност, нито необходимост да се намеси в управлението на влака. Припомням, че на първа инстанция главният машинист беше осъден на 15 години затвор, а помощникът му на 10 години. Министрите на външните работи на страните от Европейския съюз взеха решение за налагане на санкции срещу конкретни лица в Русия заради нарушаване на правата на човека в случая с Алексей Навални. Отношенията между Брюксел и Москва бяха сред основните теми в дневния ред. Министрите проведоха и първа дискусия с новия държавен секретар на Съединените щати Антони Блинкин, още от кореспондента ни в Брюксел Десислава Постолова. Официално на срещата не бяха обсъждани лицата, на които ще бъдат наложени санкции, но неофициално се твърди, че става дума за 4 високопоставени представители на руските власти. Ръководителя на Следствения комитет на Руската федерация Александър Бастрикин, генералния прокурор Игор Краснов и директорите на Националната гвардия генерал Виктор Золотов и на Федералната служба за изтърпяване на наказанията Александър Калашников. Във връзка с призивите за налагане на санкции срещу руски олигарси, близки до Путин, дипломат номер 1 на Европа Жозеп Борел коментира, че Европейският съюз не може да налага санкции срещу някого, само защото не го харесва.
Министрите на външните работи споделят мнението, че Русия се превръща в авторитарна държава и се отдалечава от Европа. Министрите единодушно определиха последните действия на Русия като ясен сигнал, че Москва не е заинтересована да сътрудничи с Евросъюза. Точно обратното, търси конфронтация и прекъсване на връзките. Българският външен министър Екатерина Захариева каза по време на срещата, че санкциите трябва да бъдат насочени към конкретни хора, отговорни за сериозните нарушения на правата на човека, а не такива, от които биха пострадали обикновените руски граждани. Според нея, основен приоритет на Европейския съюз трябва да остане борбата с дезинформацията и фалшивите новини. Очаква се конкретните санкции и имената да се потвърдят в следващите дни. За втори инцидент с двигател на Боинг във въздуха съобщи Нидерландия, части от машината са се посипали над южния град Мерсен. Ранили са една жена и са причинили материални щети. Идентична авария с двигател имаше и в небето над американския град Денвър. От самолетната компания препоръчаха спиране на всички машини от модела 777 с подобни двигатели. Общото между авариите в небето над нидерландския град Мерсен и американския Денвър е абревиатурата PW4000. Тя се отнася до проблемния двигател, с който са били оборудвани и двата самолета на Боинг. Този, излетял от летището в Маастрихт, е бил товарен, модел 747-400, а машината, посипала отломки на Денвър, е модел 777. И в двата случая самолетите са приземени принудително, но успешно и е избегната по-голяма трагедия. За пътниците от полет 328 на United Airlines остава само спомена за изживения ужас. Видях отломките да летят към нас от мястото, където седях. И за миг си помислих, че не искам да знам колко лошо е това. Надявах се само да успеем да се приземим. От Боинг препоръчаха на авиокомпаниите да спрат полети на някои по-стари версии на модела 777, задвижвани от PW. Поне 128 самолета трябва да останат на земята, докато тече проверката на реактивния двигател. Европейският авиационен регулатор обяви, че е наясно с инцидентите с този двигател и очаква подробна информация за причината, за да определи какви действия ще предприеме. Месеци след като в Занзибар твърдяха, че там няма COVID-19, а островът привлече хиляди туристи, президентът на Танзания призна индиректно, че вирус има. От СЗО призовават страната да съобщи реални и актуални данни за разпространението на болестта на нейна територия, включително и в островната й част Занзибар. Екзотичната държава стана желана дестинация за хора от цял свят, включително и от България. Президентът твърдеше, че епидемията там е победена с молитви. За обрата в твърденията му обаче стана ясно сега. От петък Танзания трябваше да потъне в молитви за спасяване от COVID-19. Поне за това призова президентът Джон Магуфули, ден след като беше погребан вицепрезидентът на Занзибар. Смъртта на политика накара държавника-популист да призова сънародниците си да носят маски, но само местно производство и само на обществени места. Джон Магуфули е категоричен, че строги мерки в страната няма да се налагат, защото ще победят вируса с молитви. Жителите на Занзибар са готови по-скоро да умрат от COVID, отколкото от глад, разказа в предаването «Светът и ние» режисьорът Николай Василев. Аз съм тук от долу-горе седмица. Единствените мерки, които видях, бяха в летището. И оттам нататък почти не видях, не си спомням да съм видял човек с маска, освен чужденец, който беше на един пазар. От април Танзания не обявява случай на зараза. Тогава президентът заяви, че е направил тестове за COVID на различни предмети и животни, като папае и пътпъдък. И всички са били положителни. Магуфули твърди, че националната лаборатория в страната го саботира. Когато направихме проба за COVID от папая, сложихме етикет Елизабетан на 26 години и резултата излезе положителен. Това означава, че папаята е била заразена, което е пълно безумие. От 6 месеца Танзания убеждава света, че там няма COVID. Според официалните данни, заразените в страната продължават да са 509. Реклама, която се превърна в печеливша тактика за привличане на туристи, предимно от Източна Европа. Изобилие на руснаци, на румънци, на българи съответно и на унгарци, което за мен беше изненадващо. В Великобритания вече има забрана за пристигащи от Танзания, за да се ограничи разпространението на COVID-19.
Съединените щати предупредиха пътуващите, че в източноафриканската държава има високи нива на вируса. Още новини от деня четете в сайта ни bnetnews.bg и в мобилното ни приложение. Спокойна нощ!